За трети пореден път Общинския съвет в Ракитово не успя да проведе свое заседание поради неявяване на част от съветниците. След поредният опит за свикване на сесия от страна на председателят на Общинския съвет, сега областният управител доктор Дончо Баксанов ще трябва да насрочи заседание служебно. Очаква се това да се случи в петък. Тогава, независимо от това дали има кворум или не, официално ще може да встъпи в длъжност новия член на местния парламент, след като Юсеин Сейдев от ДПС подаде своята оставка. Това се случи след като оглави общинската фирма по чистотата. В продължение на месец представители на партия Лидер, на ДРОМ, на Движението за социален хуманизъм и на политическа партия Земеделски съюз Александър Стамболийски, вече представители на партия ГЕРБ, възпрепятстват заседанието на Общинския съвет. Това се случи два пъти поред, като на третия опит за свикване на местния парламент от страна на председателят Георги Попчев са били предоставени болнични листове от страна на въпросните съветници. Жалкото в случая е, че в дневния ред на сесията са включени общо 17 важни за общината точки. Сред тях е искането на кмета Емилия Еленкова за стартиране на процедура за кредит от фонд за органите на местно самоуправление ФЛАГ. Исканите средства са за финансиране и реализация на вече спечелени проекти. Сред тях цялостно саниране на учебните заведения и детски градини в трите населени места от общината, разработването на уникалното палеонтологично находище край Дорково, изграждането на съпътстваща инфраструктура, както и за финализиране на проекта за зелените площи. За новините на телевизия Телекабел, Ангел Озонов.